Следващото, което съм избрала, всъщност тук имаше коментар на масата, че стихотворението, което всяка жена може да си мечтае мъж да напише за нея. Браво, Владко! Тя върви по водата и плува в снега. С всеки допир до нея свършва света. Косите й са мънички оргазми, а въздухът от бузите й се засрамва. Тя е бяла, бяла, бледа от хубост. И в хубостта й отива. Ако случи се в порив на лудост да се поболее, болестта ще умира от нея. Малко ми трябва, и не само на мене. По няколко мига денем да виждам, как с някакво извънземно умение тя караме мъжки по нея да дишам. Доколкото ми е известно, това стихотворение, което ще прочета, е едно от последните преди книгата да се случи. Така ли е? Ако някой ден наминеш към нас, качи се нахално през входа ми. Звънецът е счупен, няма етаж, просто нагоре върви до тавана. Изморявай се. Влез в антрето, не дей се събува. Мъжка квартира и мрак. От вратата направо към хола отивай. Ще го познаеш по мен и по черния котарак. Върви все към мене. Все по-бавно върви. Върви, сякаш цялото време е спряло и като в тъпа рима кърви. Котарака ще избягат и само легни. Нататък всичко е тайна, всичко е не знам какво. Нататък все още го нямам. Нататък има време едно по едно. За следващото ще ми трябва поет с китара. Намира ли се тук?